Добър ден! Добър ден! Каква е атмосферата тук в общината? Ами, доста е различно, не съм се го представила така. Мислех си, че ще е малко по-спокойно, но всъщност е доста натоварено. Идват различни хора, всеки с техните проблеми. Всеки очаква, нали, кмета да им ги разреши. Какво е да си кмет? Натоварено ли е? Отговорно ли е? Ами, много е отговорно. Бих казал, че това е може би най-отговорната работа. Всеки ден се обръща към кмета, очаква нали нещо, иска. Кое би избрала? Училище или общината? Общината определена. Много по-различно е и разнообразно. Бихте ли избрали тази професия за бъдеще? Да, определено. Добре, благодаря, довиждане. Благодаря и аз.